точно, но се появява картица. И тя каза, започна да рови навсякъде, каза, около къщата. И направо каза, започнаха да подават основите. Голяма картица, която правила цели тунели. И се наложи, казва, да опасвам цялата къща, да ровя, казва, в близост до основите, да наливам бетон и да правя пояси около цялата къща. Това от едно животинче. Нали, може да имаш здрава основа, но нека отново да си припомним какво означава да стоиш ти на здрава основа, да вървиш с Христос, да не е само да си мислим, че вървим с Бога, да не би пък още по-лошо, да се окаже един ден, че сме се лъгали за някои неща, което е най-ужасната картина. Ето сега четем в Матея 7 глава 21-27. Понякога трябва да обновим основите. Отново да се сетим за, да рестартираме основни неща. Защото те се изхабяват. Нали, тук имаме хора, които се занимават с компютри, знаят, че системата натрупва кеш, натрупва бъгове и трябва да я изчистиш понякога. Да, аз знам, аз съм ги чувал тези неща. Нека отново да си ги припомним и отново като че да изчистим някои стари шлаки от нас, ако ги знаеме добре нещата. Ако пък нещо не е наред, дайте да го поставим както му е мястото, където му е мястото, защото рано или късно, ако една основа е крива или неправилна, ето какво четем Матея 7 глава от 21 до 27 стих. Не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще влезе в небесното царство, но който върши волята на Отца ми, който е на небесата. В онзи ден мнозина ще рекат: Господи, Господи, не в Твое ли име пророкувахме, не в Твое ли име бесове изгонвахме и не в Твое име ли направихме много велики дела? Но тогава ще им заявя: аз никога не съм ви познавал, махнете се от мене, вие, които вършите беззаконие. И всеки, който чуе тия мои думи и ги изпълнява, ще се оприличи на разумен човек, който е построил къщата си на канара. И заваля дъждът, предойдоха реките, духнаха ветровете, устремиха се върху тая къща, но тя не падна, защото бе основана на канара. И всеки, който чуе тези мои думи и не ги изпълнява, ще се оприличи на неразумен човек, който построи къщата си на пясък. И заваля дъждът, предойдоха реките и духнаха ветровете и устремиха се върху тая къща и тя падна и падането й бе голямо. Виждаме ли, този текст е колкото насърчителен, толкова и предупредителен и обезсърчителен за някои. Онези, които вършат волята на Отца ми, онези, които стоят на канара, онези, чието основи няма да се срутят, когато дойдат ветровете, когато дойдат бурите, когато дойдат реките, когато дойдат изкушенията. Не, че няма да има натиск, не, че няма да дойдат. Всичко това идва в живота ни. Защото има християни в някакво розово християнство. Бог винаги ще ме благославя, Бог мене винаги ще ме изцелява, Бог мене винаги ще ме снабдява. Но ние виждаме, че ще дойдат и моменти, когато може би няма да има снабдяване, ще дойде може би болест, ще дойде може би враг, вятър, изкушение. Тогава вече се изпитват, всичко външно се клачи и тогава се изпитва основата. И дай Боже, основата на всеки един да бъде здрава, да бъде основа, която да не се срути. И вижте, тук явно казва, срутването й беше голямо. Това не е къща, която е построена ден или за един-два дена, ами е строена, но накриво. И може би години е имало някакво християнство. И в някакъв момент ние виждаме посветени, служещи дори, следващи дори Бога и в един момент казва, срутването беше голямо. Имаме ли примери на хора, които се срутват с дълги години служение, били в църквата, а сега ги няма? Защо се случва това? На първо място, аз се разсъждавам за
основата положена на канара, за да не се случи така, че ние да се окажем беззаконници, да следваме Бога, а да не вършим волята му. Виж, това са жестоките думи. Не всеки, който ми казва Господи, а оня, който върши волята на Отца ми. Погрешната основа явно нещо не върши. Или върши и някакво беззаконие. Нали, това са някакви елементи, нали, които ги четем. Но първото нещо, което четем от този текст е две основи. Тоест, когато някой избере да строи къща, категорично няма да иде да я построи на пясък, на блато, на нещо, където се движи. Дори скоро четах за мостове, как се правят, как на времето са правили мостове, които стоят във водата. Във водата стоят тези мостове. Обаче долу се слиза от специални екипи и се рови метри надолу до нещо здраво и там се забива и оттам нагоре започват основите на този мост. Той съвсем не е просто във водата, ами е много силно забит долу в дъното на много голяма дълбочина. Така че, който и да седне да строи, където и да строи, той търси здраво място, където да построи къщата или зданието. В случая, коя е нашия камък? Коя е нашата основа, от която някъде там ще си изберем? Където другаде да изберем, то няма да бъде трайно, то няма да бъде качествено, то не може да бъде от царството, то не може да бъде от Бога. Ето четем в Ефесяни 2 глава, 12, от 13 до 22. Може би знаем отговора. Обаче нека да прочетем този текст. А сега в Христа Исуса, вие, които някога сте били далеч, той говори на езичници, сте поставени близо чрез кръвта на Христа. Защото Той е нашият мир, който направи двата отдела едно и развали средната стена, която ги разделяше. Тук сега говори за Стария Завет. Като в плътта си унищожи враждата, сиреч закона с заповедите му, изразени в постановление, за да създаде в себе си двата в един нов човек и тъй да направи мир. И в едно тяло да примири и двата с Бога, чрез кръста, като уби на него враждата. И който дойде да благовества мир на вас, които бяхте далеч, езичниците, и мир на тия, които бяха близо. Това са евреите. Защото чрез него и едните, и другите имаме своя достъп при Отца в един дух. Затова вие не сте вече странни и пришълци, но сте съграждани на светиите и членове на Божието семейство. Понеже бяхте съградени върху основата на апостолите и пророците, като е краягален камък сам Христос Исус, върху когото всяко здание стройно сглобено расте за храм, свят на Господа, в който и вие се вграждате заедно в духа за Божие обиталище. Амин. Сега разбираме ли, че за далечните езическите хора, които никога не бяха чували за Яхве, но и за близките, които бяха чули и следваха Яхве, Исус дойде и направи нещо ново. Направи едно обединение на всички и направи една нова основа за Божия народ, които са и близките, и далечните. Събори враждата. Коя е враждата? Не враждебния закон, а враждата, че ние не можем сами по себе си да следваме закона. За това дойде, нали? Ние миналия път говорехме, че закона е добър и свят, но ние сме грешни и ние не можем да го следваме. Така че, що се касае за евреите, ако те, както езичниците, не положат основата Христос, едните езичниците, те са си погинали по принцип, а пък евреите, които имат Яхве, погиват, защото не могат да следват закона без основата Христос. Така че и за едните, и за другите основата е само Христос. Той е краягълния камък. Сега, ние понякога говорим за вяра. Аз чувам хора, които казват: вярвам. В какво вярваш? Там в нещо. Ама вярвам.
Кое е това нещо? Вярвам в Аллах, вярвам в Буда, вярвам в някоя друга религия, вярвам в енергията, вярвам в извънземните, в някаква сила там. И всеки, който твърди, че силно вярва, но не е стъпал на истината да вярва в Христос, неговата основа всъщност ще се разпадне, той ще върши някакво беззаконие в случая и заради това беззаконие ще бъде осъден и поради това, че не е стъпал на здрава основа, той няма да може и да върши Божията воля. Въпреки, че си вярва. Така че това е за езичници. Те вярват във всякакви други работи. Да предположим, че имаме вярваш в Яхве. Ето сега какво е положението. Дори ние, вярващите в Христос и дори евреите, които познават са познавали истинския Бог Яхве, а ако те продължат да вярват само в Яхве, при положение, че Яхве слезе между тях в образа на Йешуа, те самите са отпаднали. Те самите биват отрязани. Докато не разберат, че Йешуа е Яхве. И в крайна сметка ние не можем, дори не може и някои, и сега виждаме някои дори, които като примерно секти, които казват не Христос, само Йехова, Яхве. Нали, ние виждаме една организация, свидетелите на Йехова, които казват не Христос, само Отец. Кой е Христос? Нали, знаем, че когато учениците попитаха Господи, покажи ни Отец, покажи ни Яхве. И той каза, Филипе, не си ли ме видял? Който е видял мене? Видял е Отец, видял е Яхве. В последните времена Яхве говори и се изявява чрез Христос. И затова някои казваха, ние следваме Моисей, ние следваме Яхве. И защо ги кореше Исус? И казва, вие, ако наистина бяхте с чисти сърца и следвате истински с непорочно сърце Яхве, то вие щяхте да различите, че аз съм тоя, който трябва да последвате. Ако вие наистина следвате Моисей, той за мен пророкува. Нали, казва, както Моисей издигна в пустинята змията, така и човешкият син трябва да бъде издигнат. Така че има евреи, които нали, в отношение, които разпознават Йешуа като Яхве, и има такива, които не го разпознават. Всеки си носи отговорността на какво вярва. И сега някои казват, ама те много вярват. Ма то езичниците си вярват някакви техни глупости. Сега и евреите си вярват в техните глупости. Но истината е, знам, че звучи крайно. Знам, че звучи революционно. И някои казват, ма той просто си вярва. Не е въпросът просто да си вярваш. Въпросът е да вярваш и да си основана вярата ти на единствения крайъгълен камък, който те прави, ето казва, един народ, който те прави свещенство, който те прави здание, храм. Оттам нагоре се гради това здание, храм, църквата. И един ден ние така ще застанем в небето. Останалото е, Господи, Господи, заставаме пред Всемогъщия, който е Отец, Син и Святи Дух и казваме, Господи, Господи, може би ще застанат някои езичници и ще кажат, Господи, Господи, ето аз вярвах в енергията. Господи, аз вярвах в учението на Дънов, там за някакви, аз вярвах в приражданията. Аз вярвах в зодиите. И той какво ще им каже? Съжалявам. А даже ще има и някои, които казват, аз вярвах в Исус. Кой Исус? Даже, но няма да отваряме, има и тема, която някои проповядват и друг Исус. Но ние говорим за истинския, Божият Син, оня, който слезе от небесата. Кое друго ми прави впечатление, че е елемент на здравата основа, която няма да се срути и която ще устои при бурите, която ще устои до царството, зданието ти няма да падне, това, което си построил, ти ще го занесеш горе в небето един ден, първо в дух и душа, после и в тяло, и ти ще получиш и наградите, които си заслужил така, чрез работа за Бога. Това е покаянието.
Това е покаянието. Сега, когато говорим за покаяние, ние трябва да разделим два вида покаяние. Едното покаяние, и искам да ви прочита първо, най-важното, което Исус е проповядвал, първото, което Исус е проповядвал за Божието царство, е покаянието. Марк, 1 глава, 14-15 стих. Първо четем, че малко преди това, че Йоан говорише: покайте се, нали? И защото идва един след мене. Това бяха първите думи на Йоан. Обаче после идва Исус, започва служението си след Йоан и казва: след като Йоан беше предаден на властта, ето появява се Исус на сцената като служител. Исус дойде в Галилея и проповядваше Божието благовестие. Вижте, нали, не знам кой как благовества, обаче ето Божието благовестие започва казвайки: времето се изпълни и Божието царство наближи. Покайте се и повярвайте в благовестието. Вижте, това са два много интересни елемента. Не само да повярваш в благовестието, ами и да се покаеш заради тази вест. Не само да се покаеш, но и да я приемеш. Айде сега примерно да вземем: покайвам се. За какво се покайваш? Съжалявам за това, съжалявам за онова. Обаче не приемаш благовестието. Има ли хора, които съжаляват днес без Исус? Разбира се, че има. Хората правят грешки, падат, стават, чупят си главата, нали, и казват: о, как съжалявам, аз ще се поправя. Нали, на всяка нова година казваме: от тук нататък вече започвам по нов начин. И до края на януари вече пак сме се същите. Нали, почваме да ослабваме, почваме да спираме цигарите, почваме да не пиеме, почваме вече да не, нали, говоря за разни хора. Аз вече няма да правя това, няма да правя онова. И ново начало, хубаво. Обаче виждаме, че истинското покаяние е свързано с покаяние пред Бога в името на Исус Христос. Това е истинското покаяние. Ние да изповядаме публично греховете си. На друго място, нали, пък четем, Петър казва: покайте се и се кръстете. Това е пък още много интересно. Нали? Те, които сега тук повечето имаме водно кръщение, но това е още едно засвидетелстване за това, че ти вече започваш един нов живот. И тръгваш в един нов път. Вижте, обаче покаянието, нека да не го приемаме само веднъж първоначално. Много пъти ще ни се налага в живота ние да се движим в тези покаятелни води. Защото веднъж, ние сме се покаяли, веднъж завинаги сме приели Христос, но ние извършваме много грехове по пътя и понятието покаяние трябва да стане живот за нас постоянен. Вижте, Адам и Ева, нали, те са познавали Бога. Били са родени от Бога, имали са една връзка с Него. Обаче идва момент на грях, те правят нещо, което Бог не иска, и в един момент, забележете, Адам почва да бяга. Крий се. И Бог му казва: защо се криеш? Какво става тук? Ами аз защото така и така. Защото съм гол. Но вижте реакцията. Тук ние виждаме една човешка реакция, която като се греши, бяга. И по някой път можеш да бягаш много далеч. Мислейки си, че ще избягаш от Бога. Ма то реално погледвато, той Бог го знае това нещо. Проблема е в това какво е научен човека. По някой път ние като се грешим, отиваме и се грешаваме и още, и се отдалечаваме и още, и вече най-накрая не знам докъде може да стигне това нещо. Може да стигне толкова далеч, че да се разруши целият живот на човека. Да бъде твърд, упорит, да бяга. И ние виждаме как израелтяните е имало хора, където са стискали упорито против Бога да вървят и са вършили грях сред грях, и Бог тогава започва обратната процедура. Казва: добре, ако вие не се покаете, тогава ще стане зле. А ако пак не се покаете, ще стане много зле. И ако пак не се покаете, ще стане супер зле.
До там, че им е казвал, колкото повече вие сте упорити в греха и се отдалечавате, толкова по-лошо ще става за вас. До там, че ще ядете с децата си, месата на децата си. И е имало обсади, където се е случвало така, че Израел ги е притискал врага и те е трябвало да ядат децата си. Вие това можем ли да си го представим реално? Това се е случвало. Защото човек бяга, когато се греши. А идеята на Бог е, когато се греши, не че няма да се грешаваме. Постоянно го правим. В някакви моменти, волно или неволно, знаейки или не знаейки. Но като го направим, въпросът е да поемем отговорност. Да кажем, Боже, аз вече тръгнах по новия път. Да се покаем отново, да се стегнем и да не продължаваме да се отдалечаваме, ами да се приближаваме. Покаянието е приближаване, откриване. Тоест ти да изплачеш пред Бога слабостта си, грешката си. Да кажеш, Боже, да, направях го. Моля те, възстанови ме. Моля те, прости ми. И това нещо трябва да стане един постоянен начин на живот за нас. Да се приближаваме, а не да бягаме. Това е здрава основа. Виждаме, че този, който няма здрава основа, той като се греши, ще отиде и пак, и пак, и пак. Ама аз веднъж съм се покаял. Чакай, това нещо може да бъде разклатено, това нещо, аз съм Божие дете. Това нещо ти, ето виждаме, казва, естествени клони бяха, но се отрязаха. Така че казва ти, който си езичник, пък бой се, защото ако Бог естествените клони не пощади, и тебе няма да пощади. А какво е страхът от Бога? Именно, когато се грешим, да имаме здрава основа. Не, че няма да дойдат бурите, не, че няма да дойдат изкушенията, но като дойде греха, ако го допуснем, да бъдем бързи, отново да се покаем. Колко пъти можем да се покаяваме? Ами, колкото е необходимо. Вижте, врага понякога е много лукав. Той казва, колко пъти ще се покаяваш? Вече не ти ли омръзна? И ти тогава може някой да се поддаде, да не бъде никой от нас, да каже, то вече няма нужда да се покаявам, то вече ще е тей. Вижте, това е доживотно. Доживотно. Ние сме в тази плът, която воюва. И това е инструментът, чрез който ти излизаш от батака. Надявам се тази дума да е правилна. Но ние затъваме в тинята и нямаме друг инструмент, освен покаянието. А дявола иска да си останеш там. И може би една от лъжите му да бъде, колко години се покаяваш за този грях? Колкото е нужно. Колко е нужно? Колкото е нужно. Но никога не спирай. Никога не спирай, защото спреш ли, това означава, че ти вече се криеш от Бога. Спреш ли, това означава, че направиш втори, трети, по-тежък и по-тежък грях. Това иска врагът, това иска пясъчната основа. И най-накрая зданието се срутва. Някой ще каже, то само едно. Казах ви примера с картицата. Една картица. Тя може да почне да рови и да подкопае цялата основа на къщата. Едно единствено животинче. Този човек беше строител. И мисля, че още е строител. И каза, щеше да падне цялата къща. Като съборехме там нещата, имаше цели тунели отдолу, под основите. Тръгнало навътре. Така че няма недостоен грях, който да не може да събори. Малък грях. Също здравата основа е свързана с връзката ни. Самата лична връзка с Христос. Вижте, ние нямаме път просто като някакъв тип религия, подобна на останалите религии. Просто да се следваш някаква философия, да следваш някакво учение. Знаете ли, когато аз приех Бога, всъщност се вълнувах, преди това Сатана се опитваше всячески да ме отклони от истинския път на Бога за живота, за смъртта, за вечността. Той е един единствен. И преди това аз се заплених от сериозни психологии на Зигмунд Фройд, после от философии на Фридрих Ницше. Фридрих Ницше много ме развълнува. Там той има една книга "Тъй рече Заратустра", където вече говори с преобрази за агнето, лъва. Аз направо бях на върха. Толкова бях вдъхновен. И той даже проповядваше, когато станеш лъв,
трябва да се превърнеш след това в агне. И аз казах, това е моето учение. Но и то е едно светско учение. После мой приятел дойде, който също повярва и ме затрупа с над 10 книги на Петър Дънов. Там той вече говореше и за Христос. Вижте колко близко. Обаче не беше нито едно от тези неща здравата основа. Нито психолози, нито философи, нито дори и фалшиви теолози. Но когато всъщност аз чух за Христос и казах поредното добро учение, поредните добри и симпатични хора, но мене тая работа много не ме засяга, защото имам много други приятели, имам и други философии, психолозия, нали, и имам купища книги, добри хора, ама аз имам добри хора покрай мене. Знаете ли кое всъщност ме привлече? Той самият стана така, че аз го преживях. Преживях го лично. И продължавам да го преживявам толкова години след това. Той продължава да ми говори, да ми дава сънища, да ми разкрива сърцето си, много неща да прави, така че аз да го усещам, да разбирам, че той е с мен и аз съм с него. Това вече не е философия. Това вече не е религия. Това е връзка. Това е жива връзка. Той ме познава и аз го познавам. Той знае кой съм и аз зная. Частично и все повече и повече го опознавам. Връзката с Бог, чрез Христос, чрез Духа, това е нещото, което ако го няма един човек, може да идва на църква, може да се покайва, може да претендира, че е християнин, обаче ако тази връзка с Бог я няма, може да остане една суха религия. Даже съм чувал, дойде едно момче от Германия и каза, знаете ли, че баща ми е традиционен лутерански проповедник, пастор. Обаче той казва, не е новороден. Той е напълно светски човек. Но просто е завършил теология, има паство, има църква, но той не е спасен. Можете ли да си представите, че има такива свещеници, такива проповедници протестантски? Пълно е. Аз съм сега, може би, в нашите евангелски среди да е рядкост, но вече виждаме, че в традиционните протестантски държави има хора напълно светски, отиват, завършват едно образование, дават им пасто, а те нямат никаква връзка с Христос. Аз съм чувал за служители, жени, лесбийки. И тя е главен пастор на църква на Запад. А сега ми кажете, този човек изобщо дали познава истински оня, който е святия. Нали? Работите са много сериозни. Затова, че когато аз се свърза, или той се свърза с мене и аз преживях връзката с него, знаете ли, плаках като малко дете. Знаете ли кое беше съжалението ми? Бях на 21 години, а казах, Боже, как можах да изгубя 21 години от живота си? Къде беше ти, Господи, 21 години? И толкова много плаках, защото го преживявах. Ето това е връзката. И продължавам. Понякога, вижте, ние заглушаваме, плевелите заглушават връзката. Понякога ми се иска отново да го чуя, но ежедневието, тази динамика, ставаме, почваме, тръгваме, тъз задача, онъз задача, дори за Бога. Нека отново връзката ни да бъде основана на основата ни, да бъде на връзка с Него, като ставаме, като живееме дните си, наистина да общуваме с Него по един жив начин. Йоан 3 глава, от 1 до 7 стих. Това е първоначалната връзка. Но тази връзка не трябва да приключва никога. Не трябва да я заглушаваме. Ето, ние четем тази история. Между фарисеите имаше един човек на име Никодим, юдейски началник. Той дойде при Исус през нощта и му рече, Учителю, знам, че от Бога си дошъл учител, защото никой не може да върши тия знамения, които ти вършиш, ако Бог не е с него. Исус в отговор му рече, истина, истина ти казвам, ако не се роди някой отгоре, не може да види Божието царство.
Никодим му каза, как може стар човек да се роди? Може ли втори път да влезе в утробата на майка си и да се роди? Исус му отговори, истина, истина ти казвам, ако не се роди някой от вода и дух, не може да влезе в Божието царство. Роденото от плътта е плът, а роденото от духа е дух. Нека до тук да го прочетем. Ние виждаме, че имаме едно първоначално раждане от духа, преживяване на Бога, но ние четем по-нататък и проповядвахме на Петдесятница, че връзката с духа не е само първоначалното новорождение и изпълване дори, и дори не е само преживяването на езици, а то е всеки ден да се изпълваме с духа, всеки ден да вървим по духа. Това е в живата връзка на Христос. Всеки ден да го преживяваме. Той да ни говори, ние да му говорим, като на приятел. Сега остава последното нещо, което всъщност предпоследното. Много важна основа за здравата основа, или с две думи. Връзката ни с Бога, ако липсва тази част на основата, нещата ще се срутят. Ето даже за някои дребни ежедневни неща. Ние можем да казваме, понякога ние скачаме и казваме, аз ще го направя, така ще го направя, така преценям, еди как си, звъним, питаме, приятели, ти как го направи? Обаче понякога ще се притиснат толкова много, че никой няма да може да ти даде съвет. Пасторът ти няма да е до тебе, брат ти, сестра ти, мъдростта ти няма да ти стига. Тогава трябва да кажеш на най-близкия, Исусе, святи душе, помагай. Ето това е живата връзка. Това исках само да допълня. Другият елемент на здравата основа, това са делата. Веднъж, ако ние твърдим, че сме се покаяли, преживяли сме Бога, спасени сме, и вече сме тръгнали с Него, преживяли сме това разтърсване от духа. Нека да прочетем Ефесяни 4:1-3. Връщаме се на първия текст в Матея 7 глава и там казва, който чуе тези мои думи, да предположим, че чуваме гласът на Бога, преживяваме го, покаяваме се, чуваме му думите, но след това не ги изпълняваме. Виждаме, че имаме проблем в основата. Чули сме ги, приели сме ги, но не щем да ги изпълняваме дългосрочно. Ефесяни 4 глава от 1 до 3. И тъй, аз, затворник за Господа, ви моля да се обхождате достойно за званието, което бяхте призовани. С съвършено смирение и кротост, с дълготърпение, като се претърпявате един друг с любов. И се старайте с връзката на мира да опазите единството в духа. Има едно тяло, един дух, както и бяхте призовани към една надежда на званието ви, един Господ, една вяра, едно кръщение, един Бог Отец на всички, който е над всички, чрез всички и във всички. Така, то беше от 1 до 3. Но, моля ви да се обхождате достойно за званието, че си християнин. За званието, че вече си Божий син, Божия дъщеря. Моля ви го, това нещо. Правете така, че да не наскърбявате духа, да има единство в духа, да следвате духа, да живеете вече като такива, каквито твърдите, че сте. Това са едните дела. Това са делата на покаяние. Аз обичам тая мисъл на Пол Лошар. Той казва, ако ние сме казали, че сме се покаяли, а продължаваме да живеем по стария начин, аз питам, от какво сме се покаяли? Вижте, когато забележете в началото, как ние бяхме изострени за греха. Знаете ли, аз може би съм ви го споделял, но имах период в моя живот, където се отвращавах дори от мънички неща, които с течение на времето, може би от влиянието на света, ние казваме, сега да не бъдем толкова скрайни.
бях в казармата, взеха ме, тогава Бог ми помогна да откажа цигарите и аз веднага потопен сред светски хора и те викат, Койнарски, мръсни ми ръцете, бръкни да ми подадеш цигарите. Нали, от джоба, защото не можел да ги извадя. Аз казвам, аз дори не искам да ги пипна. Ти пък си там такъв, ти пък си много краен. Гносях се от това нещо. Като че ли с времето, света, влиянията, забележете, даже сега в момента на гей прайдове излизат певици, където християните казват, нормално е, то е изкуство. Ей, хора, казва, вижте какво, това е на друго място, казва, какво освещение, какво раздиране преживяхте вие в началото. Това нещо като че ли го забравяме. Моля се с цялото сърце за цялата ни църква, за мене самия, за всеки, който слуша, отново Бог да ни изостри по този начин към греха, защото греха все повече се вплита и се нормализира. Дори християните почват да нормализират ненормални неща. Това е разклатена основа. Това е разклатена основа. Това не са дела на покаяние. И понякога ние си мислим, че делата само трябва да бягаме от греха или пък в това отношение, но ние също сме призвани и към дела, прославящи Бога. Ние не трябва само да се капсалуваме от гледна точка на нашето израстване в Христос. Да, това е много вярно. Но ние успоредно с това, едно към едно с това е една монета с две лица, ние трябва и да имаме дела, прославящи Бога. Защото ако човек се капсалова, някъде тази основа ще се пропука. Ако той само бяга, някъде се осамоти, там в планината стане аскет, мислите ли, че това нещо ще го запази? Много често, прославяйки Бога ежедневно, ние някакси нещата са приплетени. По този начин ние ще получаваме и сила срещу греха. Веднъж много дълго време съветвах един брат, който беше болен от жестока болест. И не само аз го съветвах, ами и много други хора стигнаха до един извод. Той се самозаби в положението и каза, аз трябва да излеза, Бог трябва да ме благослови, аз трябва да бъда изцелен. И ние вече разбрахме, че той хвана нещата на погрешна основа. И започнахме да го съветваме. Виж, не е това най-важното, Бог може да го направи. Но има едно по-важно нещо. В каквото и състояние да си, служи. Можеш ли да послужиш на други хора, които са по-зле от тебе? И той понякога хващаше положението, понякога го изтърваше. Искам да ви кажа, че когато ти си зле и всичко звучи много трудно около тебе, никога не забравяй, че може би някъде до теб има някой, който е още по-зле. Нали? Има трудно положение, но има някой, което е още по-трудно. И когато ти отидеш да помогнеш на някой, който е по-зле от тебе, ти, който също си зле, но помогнеш на някой, който е по-зле от тебе, тогава Божието благоволение и Божията сила ще протичат през тебе. Ти ще си един канал на Божия дух, защото ти взимаш от Бога и даваш на някой. Тоест, Бог минава през тебе. Но когато преминава през тебе Бог, силата му, благословенията му ще преминават през тебе. Силата да надделяваш над изкушенията. Много често се срутват хора, които нищо не правят в църквите. Просто слушатели. Вечните слушатели. Но, вижте, Ефесяни 2:10. Много пъти сме го чели. Ние не сме определени само да стоим. Защото сме Негово творение, създадени в Христа Исуса за добри дела, в които Бог отнапред е наредил да ходим. Ти трябва да търсиш мъдрост от Бога, водителство от този живия, от тази връзка. Боже, дай ми дела, с които да те прославя. Ти даже си ги определил отпреди тези дела. Кажи ми ги. Знаете ли, аз продължавам да се моля с тази молитва. Господи,
дай ми още някакво дело, дай ми още някаква идея, чрез която да те прославя на работата ми, чрез която да те прославя в Нова Загора, чрез която да те прославя в Стара Загора, чрез която да те прославя там, къде си ме поставил в някакви хора, дори и може би утре като отида на морето. Те отиваш на морето. Може би някой си каза, те само да се попича, те само да релаксирам и така като Давид, само така да седна на терасата, да гледам, вече съм цар и точно тогава изкушението идва и те събаря. Не, дори да си почиваш, пак служи на Бога. В това служение няма уволнение. Ето тук има военни, които вече са бивши военни, ама в нашето звание, в нашата военна дейност, в нашия път с Бога, не трябва да има почивки такива, където те да се почина малко и нищо да не правя за Бога. Точно там, може би на морето да има хора, където ти да ги обърнеш към Господа, където ти да свидетелстваш и никога повече да не ги срещнеш. Примерно. Слава да бъде на Бога. И може би това, което споделихме за делата на покаяние, искам още един път, още няколко стиха да прочетем. Първо Солунци, това е здравата основа. Там постоянно Първо Солунци, 4 глава, от 1 до 3 стих. Впрочем, братя, молим и увещаваме ви в Господа, защото както сте научили от нас, защото както сте научили от нас как трябва да се обхождате и угаждате на Бога, както се и обхождате, така да преуспявате повече и повече. Защото знаете какви поръчки, каква заръка ви дадохме от името на Господ Исус. Това апостол Павел го казва към цяла църква. Понеже това е Божията воля, вашето освещение, да се въздържате от блудство. Но не е само това. Ето вижте, той им казва, вие знаете поведението, към което ви казахме, положихме някаква основа. Ето това е заръката, това е нещо, което трябва. Божията воля е вашето освещение. Не сме ли осветени ние веднъж за винаги? Казва се, че при новорождението ние сме се покаяли и ние вече сме осветени. Но ние носим много стари, изкривени вътре неща. Вече той е влязал вътре в нас. Чрез него ние сме свят народ, но той иска да влезе в различни стаи на нашата къща. Той иска да влезе до дъното на основите. Защото искам да ви кажа, че лично аз познавах служителка, която беше в хвалението в голямата църква, където години наред тя служеше и благовестваше и имаше души на покаяние чрез нейното служение, но някъде дълбоко в основата имаше нещо старо, което не позволи на Святия Дух да го промени. Вижте, това, че ти се новородил, това не означава, че си променил всичко. Големият ни проблем е, че ние не допущаме, ето тук четем, царувай Господи. Царувай, какво означава? Той е цар и иска да удари с жезъла си във всички области на живота ти. Той иска да се докосне до финансите ти, до мечтите ти, до идеите ти, до сексуалността ти, до бизнеса ти, до работата ти и да каже, искам във всяка област да управлявам аз. Или ти всяка област да я покориш на мен. И сега представете си, че там някъде дълбоко, някъде там на дъното на долните етажи, където е основата, където никой не влиза, където само ти знаеш, има нещо, където ти казваш, не, той нещо няма да го дам на Бога. Ръководех една църква в Хасково, повечето може да знаете, там 3 години. Всяка седмица имахме по 2 богослужения. И най-накрая просто Бог ме оттегли. Защо ме оттегли? Даде ме сън, в който аз видях една сграда надолу в основите ѝ. Видях трегери, оголени и стърчаха железа. Те бяха разклатени, нямаха бетон. Бяха предпадани. И вътре, там, за тези трегери, в тъмнината и в праха,
се криеха хора. И тогава Святия Дух ми разкри. Това е по-голямата част, за голямо съжаление, от тия, които идват там. Те се крият греховете си. Те не искат изобщо да следват. Те нямат здрава основа. И сънувах съня, успоредно с това, Нинка нищо не знаеше, тя каза, аз повече не искам да ходя там, ходи си ти сам. Аз преди това не го бях казал това нещо. И аз казах, че какво ще правя без съпругата си там в тази църква. И тогава ние напуснахме тази църква и тя се разпадна. Нали, аз искам да знаем, че освещението е здравата основа. Това е Божията воля. Тоест всичко да покорим. Това момиче, за което говоря, вече не е в църквата. Това момиче стана обратна. Тя стана лесбийка. Тя продължава да си мисли, че следва Бога. Но нито е в църквата, нито е в освещение. И от време на време аз се виждам как тя споделя нещо и дори благодари. Но сега нека да прочетем в 1 Коринтияни 6, 9, 11. Няма ли го това освещение? Знаете ли, чух в момента с нощи или предната вечер 2 статии четах за известен български творец. Няма да споменавам имена, умишлено не споделям. Той първо се разграничи от прайда на семейството, защото всички знаеха, че той е обратен. После той излезе с интервю в националната телевизия, че той е такъв, но е голям православен вярващ. И сега чували ли сме за православни атеисти, чували ли сме за вярващи обратни, и те си вярват, и те си следват Бога. Обаче нека да четем от 6 глава, от 9 до 11. Или не знаете, че неправедните няма да наследят Божието царство. Не дейте се лъга, нито блудниците, нито идолопоклонниците, нито пролюбодейците, нито малакийците, нито мъжеложниците. Тук друг превод, само секунда да го изваря. Нито крадците, нито сребролюбците, нито пияниците, нито холителите, нито грабителите няма да наследят Божието царство. И такива бяха някои от вас, но вие измихте себе си от такива неща, но се осветихте, но се оправдахте в името на Господ Исус Христос в духът на нашия Бог. Нека до тук да го прочетем. Но аз искам друг превод да ви прочита. Значи сега в 1 Коринтияни 6, 9, 11. Така, не се заблуждавайте нито блудниците, нито идолопоклонниците, нито пролюбодейците, нито преластителите на юноши, нито хомосексуалистите, нито крадците, защото тук прочетахме малакийците, мъжеложниците. Какви са били тия малакийци? Не съм се заровил, защото го четах в моя превод. Това са преластители на малки деца. Спомняме ли си какво казва Исус? Ако някой съблазни едно от тия малките, знаете ли колко католици педофили излязаха в списъците? Католически педофили. Служители. И те казват, следваме Христос. Знаете ли колко хомосексуални днес казват, аз вярвам в Бога и дори съм православен? Библията казва друго. Аз проповядвам друго. Ние проповядваме Божието Слово. То казва, няма да наследят Божието царство. Ко ще се покайва, ко ще да говори за Исус, ко ще да дарява, но няма освещение. Последното. Виждате този списък, бягайте от него. Не бъди блудник, не бъди идолопоклонник, не пролюбодействай, не съблазнявай малки деца, не бъди хомосексуален, не бъди крадец, не бъди сребролюбец, не бъди пияница, не бъди хулител, не бъди грабител. Последен списък, Псалом 15, 1-5. Ако някой е такъв, сега някой казва, ама ви защо ги обиждате тия хора? Ама Бог ги обича. Да, обича ги, но не обича този грях. Ти можеш да влезеш такъв, но трябва да кажеш на Бог, промени ме. Съгласни ли сме с това? Ако ти влезеш такъв и си останеш такъв, и дори стигнеш до амвона и да служиш като хвалител или като главен служител, но не си го променил, тази основа ще се срути.
Псалом 15, от 1 до 5. С това ще приключим. Давидов псалом. Господи, кой ще обитава в Твоя шатър? Само за секунда. Кой ще живее в Твоя свят хълм? Оня, който ходи незлобливо, който върши правда, който говори истина от сърцето си, който не отдумва с езика си. Вижте какъв списък. Нито струва зло на приятеля си, нито приеме да хвърли укор против ближния си, пред чието очи е презрян безчестният, но той почита уния, които се боят от Господа, който, ако и да се е клел за своя повреда, не се отмята, който не дава парите си с лихва, нито приема подкуп против невинния, който прави това, няма да се поклати до века. Ето това е здравата основа. Нека да се молим. Прочетете го пак. Псалом 15. Това е цял един псалом. Кой ще бъде там в Твоето царство? Кой няма да се поклати? Незлобливия. Оня, който ни краде. Тия два списъка. Ако има нещо от тия два списъка, които ги прочетахме в Коринтяни и в Псалом 15 и Коринтяни 1, 6 глава, позволете, нека позволим на Бог да го промени, да ни освети. Тогава няма да се поклатим до века. Нека да се молим. Татко Небесни, благодарим Ти в името на Исус за всичко тази сутрин. Тази сутрин ние идваме пред Тебе и отново осъзнаваме колко голяма нужда имаме понятието покаяние, действието на покаянието да бъде всеки един ден в нашия живот. Прости ни за всичко. Дай ни дух на покаяние във всеки един момент на нашия живот, никога да не ни напуща това състояние, да бъдем винаги близо до Тебе в покаяние, не да бягаме, но да тичаме в покаяние, когато нещо сбъркаме или Те наскърбим. Ние Те молим нашата връзка с Тебе да бъде ежедневна, чрез слово, лична, чрез духа Ти. Говори ни, говори на моите братя и сестри за всичко в живота им. Говори им в бурите, говорим за промени, говорим за идеи, говорим за бъдещето им, за настоящето им, за всичко, за всичко. Ние искаме да Те преживяваме всеки ден. Говори ни в сън, говори ни наяве, говори ни чрез духа си, говори ни чрез словото си. Изпращай ангели да ни напътстват, ангели да ни защитават. Всички мои братя и сестри. И ние Те молим, Татко Небесни, ние искаме да Те прославяме чрез добри дела. Ние искаме да показваме дела на покаяние. И ние Те молим, царувай в нас. Ако нещо все още не е осветено, освети го. Продължавай да работиш в нашето освещение. Ние Ти позволяваме. Изчегъртай всички онези неща, които спират силата Ти, които ни разклащат, които Те наскърбяват. Не ни оставяй да останем онези хора, каквито дойдохме при Тебе някога, защото ние сме нови, ние сме свят Твой народ и ние не искаме да се поклащаме, ние искаме един ден да застанем пред лицето Ти и Ти да ни кажеш: добри и верни слуги. Слава да бъде на Тебе. Нека да кажем амин. Амин. Нека да хвалим Господа.